Добро утро, Сирина, тази сутрин. Споделям с вас моята спокойна сутрин. Снежна, бяла, спокойна сутрин. Ще ви кажа защо е толкова спокойна тази сутрин, когато се събудихме с децата малко по-късно, така останахме в леглата. На никой не му се ставаше. Особено на децата, тъй като трябваше, те знаят сутринта, стават с идеята за да свършат някоя друга домашна работа. И в момента, в който аз от другата стая им казах, окей, ставайте! И ако искате, може да излезете навън на снега, вижте колко много сняг е наваляло, може би още 40 см, нямам идея колко сняг е навън, със сигурност е метър сняг. И Марея и Ралия за 10 минути бяха абсолютно пълно облечени, с включително два чифта чорапи, шапки, шалове, всичко. Всъщност за шаловете нямам идея, но с абсолютно оборудване и са навън. Защо? Защото дълбаят иглу. И това се забавляват. Това е мотивационен... Не, дори нямам идея какъв ден от седмицата е, но това е мотивационна сутрин, когато знаеш, че ти предстои нещо за забава. Мия само попитава, ми имам да правя толкова много неща за домашните, кога? Казах, Мия, когато се стъмни, при нас и без това се стъмва в 4:30, ние от 5 сме на басейна за нейните тренировки. И аз се наслаждавам на една хубава, спокойна сутрин. Така, това правя. Ще се забавлявам, нямам идея за това какво ще правя, какво ще си приготвя. Това, което на бар плота ми е Кристал. И тя ме чака да й зашия крилцето, тъй като Ралия каза, Кристал има наранено крилце. Тя си ги води по имена, аз дори не мога да смогна за това колко са, дори имената им не помня. Тя, след като Санта й донесе още две, тя каза, повече не искам, защото не мога да се грижа за толкова много. Така, и аз какво ще правя, нямам идея още какво ще пия за следобедно сутрешно събуждане, тъй като вече е 12 часа. Станахме преди 2 часа. Абсолютно нищо не сме пили сутринта, освен вода. Включително и децата. Те са навън в момента и играят. И аз ще си направя, може би, един зелен чай. Да, най-вероятно зелен чай. За ментален буст. Те не са ми останали много чайове. Тъй като на нас ни предстоят тези няколко дни, разговори, планове, финансови операции. Имам нужда от това. Добре да си свърша работата, да се бустна ментално. Това е, докато децата се забавляват, искате ли да ви покажа, аз не знам, тъй като не съм много подготвена да изляза навън, но мога да си опитам да ви покажа какво е навън. Ако не успея през входната врата, тъй като съм абсолютно неподготвена, може би ще се кача отгоре, ще ви покажа от прозореца. Само секунда да обърна камерата. Децата са ето там. Къде сте, деца? Те са в иглуто, което е зад дървото. Значи трябва да изляза от гаража. Оки-доки, вижте навън какво е. Прекъсно, снежно. Да, мами! В иглуто ли сте? Окей, идвам. Добре. Та-там! Дори няма да се обличам, само яки и бутуши. И това е. С една ръка. Ми е права. Мамо, вземи си селфи. Аз обаче не съм такъв човек. Не съм селфи човек. Не съм оправила в едната стая още леглото, но отварям прозорците навсякъде да проветря. Това беше лирическо отклонение. Е, но сега отивам да намеря иглото на децата, което ще споделя с вас. Трябва само да излезем навън, да си сложим бутуши. И да излезем навън. Секунда да намеря моите нови бутуши. Защо? Защото тук се оказа, че с обувките, които аз съм дошла, с моите томчета, не работи. И познайте с прески. Да. Не въпреки, че за Виктория не знам дали мога да ходя с такива обувки. Да видим колко време ще издържа. Сега пак ще затворя вратата. Вау! Мамо! Да, мамо! Вау!
Деца? Нямам селфи стик, днес ще трябва да си купя. Ти знаеш ли, аз мога ли... Откъде се влиза? Аз откъде трябва да мина за това игло, маме? Откъде трябва да мина за това игло? Тук не съм подготвена. Моля? От тук? Аз не мога, защото там е много дълбок снега, ще ми затънат преските. От тук вътре? Не. От тук. Трябва да миниш on the other side. А, окей. Вау. Ох, сега ако падна. Да вляза вътре? Е, съвсем ще се смръзна. Яй, къде си? Тук съм. Look. I'm new jump. Добре. Ти покажи на мама как това става за шина. Добре. Хълмче за шина и иглу. Мия, това е страхотно. За колко време го издълбахте това нещо? 2 часа. 2 часа? Добре. Воркаут на обяд. Видя ли, че 12 часа? Не. Да. Вие взехте ли си нещо сутринта? Не. Само вода. По-скоро само сняг. Само сняг. Али взе и толкова много сняг? Я, ядеш сняг? Да. Аз не знам това сняг дали е чист. Само от дървета. От дърветата сняг. Но, погледнете само Рали. Изпуснаха както ласи. This is our cabin. Come inside. Не мога, не знам откъде да вляза. Тука. Нямам сплаш пензия, ще се намокря. Има две стаи. Има две стаи, добре. И една там. И една там, и една тук. Мами, look влизаш. Through that window. Това е window, това е прозорец, добре. Do you see what's in there? And now look through here. Let's толкова ли е стабилен снега? Мами, look at here. В момента опитвам се да хвана Рамия. Ще спра за момента да направя снега. Кой си хапа сняг? Snow is yummy, I wanna eat. На мен обаче ми става малко хладно и се прибирам. Само бъдете сейф. Play safe. Отивам да си направя моят топъл зелен чай, който ще споделя с вас. Ако не ми звъне телефона или нещо не ни прекъсне. Децата добре се забавляват навън. Нашите ски ботуши още не са прибрани, защото ни отиваме отново на ски. А тук се оказа, че нашето хълмче с два ски влека, 20 минути пеша, ни отидахме до там 20 минути пеша, е, само да видя къде да си оставя якето, да поисъхне. Какво удобство е това да имаш ски училище, сноуборд училище на 3 минути? Включително ски влековете са ти платени между 6:30 и 9 вечерта, 4 дни. Сесията започва от 4 до 7, 4, 5, 6, 7, точно така 4 дни. Следващата от 8, 9, 10, 11. От 8 до 11. Но ние няма да сме тук и децата, тъй като ми искаше да опита сноуборд. За $99 включително оборудването ти е включено, но ние няма да сме тук. Така, сега ще позиционирам някъде камерата и ще си направим чай заедно.